дена тренировки, предстои кулминацията. Как се чувстваш? Уникално е, просто нямам търпение. Още от първия ден, както се разбра за полосата, на мен адреналина ми е така, Какви са ти очакванията от днешния ден? Очаквам да има много екшън, да се забавляваме супер много, да се кикотиме след това и да си борим синините. Нямам търпение просто. Ето затова бяха 4 дена стрелба с лък. Тръсти след 5 дена тренировки, предстои кулминацията. Какви са ти очакванията? Ще ни се разкаже играта. Коя част от полосата ти се струва най-предизвикателна и трудна? Последната битка. Там винаги е най-забавно. 1 минута копия, после 3 минути 3 срещу 9. Ще бъде страшно за 3-мата, но ще се справят. Вики, след 5 дена бухане и яко натоварване, след малко кулминацията, какви сте очакванията и коя част от трасето ти е най-интересна и най-трудна? Ами аз ще съм картофен воин. Ще съм отстрани, ще замерам участниците с картофи. Ще ми е интересно със сигурност как ще се представят. Боевете ще ми бъде интересно, понеже ще има ситуации, в които са 3 срещу 9. Това ми изглежда доста предизвикателно. След 5 дена очакванията ми за днес са много големи. Това ми е третата полоса на мен. Втората като главен водач на повечето отбори. Обичам да съм водач, много е забавно да гледам как се мъчат и да ги дразня понякога, често. Аз съм в отбор с синтетиката, последния отбор. Това ще е много интересно. За мен най-интересната част от трасето ще бъдат 100% битките с копия на high ground и на low ground, защото това ще е ново и интересно. Всичко отиде на майната си, за да ците и атакуват! Защитайте малта! Защитайте! Нашия замък! Тревога!
Имаш ли коментар до тук? Много съм доволен, всички сме мъртви. Как се справя шарпшутъра? Шутер е страхотен. Шутер за първа година е страхотен. Значи, при такъв адреналин много се забавлявам. А и много се кефат готини войни. За първи път стрелям по хора, впрочем. Ти хареса! Дефендете! Алерт! Бой! Сувенир! Как е положението? Пийте вода! Уморително. Добре. Да. Ти как си? Окей. Коментирай. Обезоръжих си му. Голям флекс. Не ми изкочиха шестима наведнъж. Умрях. Как да умря? Успях да извадя на Симо. Без кухнито. Ти как си? Много добре удръж, бе, Миро. Като изкочихте шестима се. Много добре удръж, бе. Аз си вече изкарам цялата Много енергия, силно. която имам накрая. Много малко. Нищо също ще се. 6-7 човека. Напред си снимка. Някаква снимка. Викайте нещо! you.